Това е най-новата опция на басейна. Най-новата опция на басейна е изпичане с опушване. Май тази ночи от това, аз знах на мъщането как ще се обади. Абе ти знаеш колко народ се обади, ама те още не... Обаче... Оба това държава да е, всички да ти затвори какво. Изпичане с опушване. Това е изпичане с опушване. Нова, на нов вър... такова. Българско изобретение. Айде.